вече на следващия епизод на Monday Night Raw. Това не е снимано в същия ден, който снимахме първия Monday Night Raw и втория Monday Night Raw. И не е снимано точно 2 секунди след това. Даже не. Така, нахуваме. Кликна. И така, уважаеми зрители, нека матча започне. Cruiserweight е ти. Cruiserweight е ти. Това са съновете на Байли Ракиши задника. Тут няма музика. А, има да. Хуя, това се извади ли, това се изкарали мангарите пред блока, от блока се изкарали от блока. Той е така правиш, колко ме е голям, така пляска. Тем жут са брачели на таковата, на този бахтав, че не се премога. Той е с миналия път. Значи, това че кетча става фамилия Скала. Абсолютно всеки самоанец, всички самоанец са брачели, братя, някакъв такива. Оооо, най-големият атлет. Дебелото шоу. Ети, голямото. И за с някои яки. За някои яки са били. Това са където се завиш три пъти в него. Няма, няма. Играем. Голямото шоу. Голямото шоу. Веднага се качва голямото шоу. Марк Хенри излиза в тия вънка да се дига. Голямото шоу! Ох! Наби му го обаче. Няма, майтъп, наби му го. Аре, Марк Хенри му бяга тот човек. Виж, виж, кюмръц, виж как го налага просто. Марк Хенри, виж, гледай микрофона ще наследиш. Марк Хенри пробяга 5 см и вече няма стамина. Чакай, че обърна. Виж, ако бавно хора. Тиме, това го в тиме. А той вече Марк Хенри, той пише. О, Марк Хенри! Виж, Марк Хенри един път го метна и той вече няма живот. Хайде, суплекс, да. Той вече на това на червено, да. Да, той то на червено. Свърши вече, мача. Мача към края се уважаем, за това Биг Шоу доминира просто. А! Чакай, какво пана? Как то как? Туширвай! Туширвай, бе! Ала, туширвай се тук, бе! Ала, туширвай, бе! Бил ония други, бе! Ала, туширвай се тук! Мани се дрингаш на дисквалифицира, бе! Дисквалифицира, бе! Йомнаха и така тази Монди, чува ги ещека. Чува ги ещека, но се спечели към матча. Мисля, забих му го, бе. И като му го нави, трябваше да се върти в ринга 20 минути, да може да дисквалифицират. Еми Марк Хенри и Биг Шоу паднаха. Вижте сега, уважаеми зрители, има ги тия моменти. Сцена... Това беше голямата пребавка 2015-та. Аз мисля, че ние трябва да играем с тия, които ще паднат. Да, които обикновено трябва да паднат, защото другите така или иначе бият всеки път. Как ще бият всеки път? Ми... 2 от 3. Първи път беше твой винат. Няма със следващо. Айде, давай. Вижте сега, уважаеми зрители, днеска беше неочаквано Лусо да спечелят. Мачка ги цял матч. И накрая да накрая Биг Шоу се изтрана. Наби му един чукат. И после два часа, бе, са мъчих се да изгледа, не мой. Аз викам, че то си избрал още 5-6, той като тям. Пинг, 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 пинг. Хайде. Другата вечер, уважаем. Мерте ли къде, че виждаме Габриела и кофата. Габриела кофата. Габриела кофата. Гол гъси. Стар гъси. Също. Ей, чао. Приятна вечеря.